Министре, идете и вижте как върви изработването на дрехите. Кой? Аз? О! Да, вие! О! Веднага! Ужас! Какви прекрасни дрехи! Каква прекрасна кройка! А цветовете! Цветовете са невероятни! Ще докладвам на Негово Величество! Ваше Величество! Какви прекрасни дрехи! Каква прекрасна кройка! А цветовете? Ти дрехи видя ли? Да, Ваше Величество! Ти дрехи видя ли? Да, Ваше Величество! Ваше Величество! Дрехите са готови! Разрешете да ви ги покажа! Браво! Юнаци! Внимателно, Ваше Величество! Ще ги измачкаме! Кое? Дрехите! Не ги виждате? Ау! Прекрасни са! Как да не ги виждам? Чудесно! Сега ми ги покажете една по една. Ваше Величество, това е с златните капки и големите бутони. Чудесно! А Ваше Величество са панталоните. Прекрасни са! Не мислите ли, Ваше Величество, че сте малко светъл? Малко е светличък. Трябваше да го направим малко по-тъмничък, нали така? Ами да. Но пък светлият цвят подхожда на очите. А ето и чорапите. Прекрасни са. Браво! Дядо, ето и жабото. Браво на вас! Доволен съм. Как да ви се отплатят? Ваше Величество, имаме само още едно желание. Да отидете на градското тържество с новите си дрехи. Така хората ще оценят нашето майсторство. Аз ще разбера кой е глупак и кой е недостоен за своята длъжност. Да. Сега ми помогнете да се облека.